Днес изборите са 2-1. В едната част на изборите за президент аз гласувах за обединител на нацията, така както е записано в Конституцията, така както трябва да се случва, и гласувах за президента, който може най-накрая да изведе нацията ни в състояние да не се гледаме накриво, да не си вдигаме юмруци, а да работиме за бъдещето ни. За такъв президент и за такава президентска двойка гласувах. Що се отнася за парламентарните избори, убеждението ми е, че трябва да се гласува за политическа сила, която може да се справя с кризи, която го е доказала, а не казала. Не да кажеш, не да обясниш, не да обещаеш, а да го свършиш. И тъй като има едно старо библейско правило, по делата ще ги познавате, аз гласувах за тази политическа сила, която доказа, че може да се справя с много кризи. Защото обединението между президент-обединител и политическа сила, можеща да се справя с кризи и да подрежда хаоса, е единственото спасение пред това, което ни чака. Икономически, политически, социални и медицинска криза. Ако нямаме такава спойка, а има някой, който обслужва само себе си, или има партия, която през крив макарон не е виждала управление и проблемите на управлението, а само си ги представя, Господ да ни пази. Безумно ще бъде за всяка политическа сила, която си позволи, обслужвайки лични партийни или лични политически проблеми, свои желания, да не чуе какво казват хората. Ние сме през последните 30 дена, аз лично съм денонощно по най-малките населени места, на улиците, сред хората. И те казват едно. Трябва да има правителство. Разума казва, че трябва да има правителство в тази ситуация. А всички тези настроения за разединение, всички тези настроения за това да си по-хубав, по-красив от другия, не вършат работа. Работа ще свърши единствено и само правителство, което да изведе страната ни. А какво означава да изведе страната ни? Означава да изведеш хората, да помогнеш на хората, които са ти дали доверието си, да се справят с трудностите. Омраза, интриги, измислени полицейски някакви ситуации, дигнати юмруци. Това не върши вече работа. Трябва да си съберем ума всички политици и да направим така, че хората да си отдъхнат. За това гласувах. Това направих с моя глас и призовавам всички да гласуват. Да гласуват с разума, да гласуват с усещанията, да гласуват с визията си за утре. Защото днес ще свърши. И утре трябва да се сяда и да се вършат много неща.